Сменяме рязко темата и продължаваме с друга много важна тема, свързана с националната сигурност. Дронът, който се зареви край Кардам, не е бил засечен нито в румънското, нито в българското въздушно пространство. Днес външният министър търси обяснение от украинския посланник. Но след дипломатическите обяснения остава най-важният въпрос. Какво трябва да направи България и можем ли изобщо да открием, проследим и спрем следващия дрон? Разговор с експерта по международна сигурност Славчо Велков, инженер Стойко Топалов, президент на Международната асоциация за борба с дроновете. Добро утро, господа, и добре дошли. Добро утро, добре ни заварили. Добро утро. Дано седмицата ни започне по-добре и с по-добри новини. Но нека да започнем там, господин Велков. Как може да определите този случай, който засекахме в събота в край Кардам? Инцидент или сериозно предупреждение за нашата национална сигурност? Не би го определил нито като инцидент, нито като сериозно предупреждение за сигурността на Република България, а като пробив в националната сигурност в онова измерение, което наричаме въздушна сигурност и гранична, разбира се, тъй като ние сме свидетели на нещо, което до сега не се е случвало. На фона на всичките онези уверения до преди 10 дни, помните медиите, че няма заплаха. Има риск, но няма заплаха, което се превърна това твърдение в мантра. От един път заплахата се прояви. И тя се прояви не в слънчогледовата нива, както много хора си мислят, а се появи в непосредствена близост до едно изключително сложно и важно съоръжение, което представлява по смисъла на постановление 181 стратегически обект от значение за националната сигурност. Това е газокомпресорната станция от Трансбалканския газопровод. Значи, ако, не дай си Боже, този дрон беше ударил газокомпресорната станция, нещата можеше да имат непредвидими последици. Тъй като ние сега чуваме успокоителните приказки, нали? 5 кг взрив и така нататък. Преди малко с господин Топалов си говорихме, че не е важно колко килограма взрив, важно е какъв тротилов еквивалент има и каква е неговата поразяваща сила. Един такъв дрон подобен поломи 2 къщи в Самсун преди известно време. Така че аз ще го определя като пробив в националната сигурност на Република България и като, да кажем, едно състояние на неспособност за противодействие на подобен вид предизвикателства, но това е заплаха. Това не е вече онова, което говорехме. Има риск, но няма заплаха. Което ми наподобява на една игра. Знаете ли, тук има, тук нема. Извинявам се, че го казвам. Но така или иначе ние сме свидетели на нещо, което тепърва ще предстои. И може да кажем за сигурност, че Република България няма тези способности, поне за сега, да противодейства ефективно, адекватно на заплахи, които са от нов характер. Ние сме свидетели на война на дронове в този регион и недалече от нас. Така че така ви отговарям. Да, за жалост така наричат война на дронове. Ако погледнем техническата част, господин Топалов, вие сте експерт в тази област. Може ли да кажем няколко важни неща? Първо, какъв е дрона? Второ, имаме ли реална възможност да ги засичаме, да противодействаме? За сега поне не изглежда така. Дрона, както знаем от медиите, е фикс-уин крило, фиксирано крило. Няма значение всъщност какъв е дрона. Дали е FPV, дали ще бъде фиксирано крило. Важното е, че е пенетрирал въздушното пространство на Румъния, влезнал е в нашето въздушно пространство и е нанесъл поражение. Има ли значение какъв е дрона? Като цяло системите са построени така. Първо, откриване на системата може да се открие в много голяма дълбочина. Ако имаме ефективни радари, между 30 и 50 км, може този дрон предиктивно да знаем, че наближава и да се вземат съответните мерки. След откриването има идентификация, да видим дали това е дрон, който има разрешение, дали това е дрон, който пръска нивата на съседна Румъния. След това имаме проследяване, анализ и решение да се нанесат съответните мерки. Да,
Ще говорим за възможността и за добрата преценка, кой кога го свали, как действа и реагира, но искам ако може да уточните, говорим при дроновете за така наречените слепи зони. Какви са слепи, къде са слепите зони и всъщност това не е ли по-голям проблем засичането на дроновете не само на България и Румъния? Разбира се, не знам за какви слепи зони имате предвид. Такива, които не могат, зони, в които тези дрони не могат да бъдат хванати. Това са зони, където радиолокационното поле не е достатъчно наситено. Тоест не могат да бъдат прихващани, оттам не могат да бъдат сваляни, както разбира се и в конкретния случай. Независимо от това какъв уред, каква техника е на въоръжение. Защото ако у нас е остаряла съветска, то в Румъния не е остаряла и не е съветска. Нали за това говориме? Да, а всъщност, господин Топалов, румънците имат все пак антидрон система. Да. Ние имаме ли? Ние нямаме. Ние имат колегите от Гранична полиция, антидрон система, която е предназначена точно за такъв сценарий. Но тя мобилна ли е или покрива, какво покрива, какъв периметр? Имат и мобилни и стационарни системи. Би трябвало да свърши работа, но в крайна сметка видяхме, че колегите не са подготвени за такива сценарии. И мисля, че системата трябва да бъде надградена до ниво, което да бъде ефективно за тази ситуация. Връщам се преди малко на това, което казахте. Разбрах какво имате предвид. Радарите, които имаме и радарите, които имат Румъния, когато лети ниско дрон, много ниско, не го залавят. Но това е част от една система. Ние трябва да пропагандираме, да имаме многослойна система и голяма част от другите сензори, това са оптика, радио, прихващане и акустични сензори, те трябва да си свършат работата и да няма слепи зони. Да, господин Велков, кои са първите конкретни мерки, които държавата трябва да предприеме, както се казва, от днес, освен викането на украинския посланник, която тя е извикана от външния министър, какво трябва да направим сега? Какви са стъпките? Заговори се включително за консултативен съвет за националната сигурност да бъде свикан. Те първите мерки всъщност се проявиха и това беше в онова така оспорвано съвещание на съвета за сигурност към Министерския съвет. Да. Но достатъчно ли е това ниво? Това ниво е достатъчно на експертно ниво, тъй като там присъстват преди всичко шефовете на служби, министър на отбрана. Интересно, че там не присъстваше министъра на външните работи, но това е отделен въпрос. Сега, доколко трябва да бъде свикан консултативния съвет към президента, имате предвид, нали така? Да, точно. Той е и върховен главнокомандващ. Аз мисля, че тази мярка ще бъде закъсняла в смисъл такъв, тъй като там присъстват, освен тези, които изброихме, и лидерите на политическите партии, които сега пък са в ваканция, но може да дойдат, нали? Надяваме се. Предполагам, че за такъв важен въпрос. Където се намират. Но аз искам да вложа в отговора на въпроса ви нещо друго. Вие питате за какви мерки, нали? Трябва да има, разбира се, своевременни мерки и трябва да се прояви някаква политическа воля. Хващам се за това, което каза господин Топалов. Не е важно и каква техника имаш, важно дали имаш обучен състав. Това е много важно в конкретния случай, защото тук става въпрос за нисколетящи и нескоростни цели, които се откриват много трудно. И когато министъра на отбраната казва, питате ме за мерките, ние сме предприели всички необходими мерки. Според мен беше смутен, като го каза. Задействали сме зенитно-ракетен комплекс, МиГ-29, Су-25, радиолокационни станции, но всичко това не върши работа в конкретната заплаха за ниско летящ, нискоскоростен дрон. Господин Топалов е служил на С-300, не е тайна, нали? Не. И той знае, че независимо, че и сега са ефективни тези комплекси, те не вършат работа срещу подобна заплаха. Така че в отговор на въпроса ви ще кажа, трябва да се предприемат мерки, които са свързани с осъвременяване на идеята, на визията за новите заплахи. И аз не случайно искам да използвам, че съм тук, на тая тема рискове, заплахи за националната сигурност, национални интереси и така нататък. Още един път каня министър на отбраната
на един дебат по тези въпроси. Надявам се, вие, примерно, ако той приеме, да станете домакин на този дебат. най-голямо удоволствие. На тема Каним национална министъра, сигурност, така или иначе. но измерения на националната сигурност, господин Грозев. Защото преди малко госта, който беше при вас, той ви говори, макар и непряко, за онова измерение на националната сигурност, което се нарича икономическа заплаха. Значи, когато дизелът, вие посочихте, мисля, че за един месец увеличен цената на колонка с 18%, Точно така, да. това е удар по джоба на българите, който се равнява на много по-силен от този с един удар с дрон. Да, и очевидно Така, някой печели в тази Очевидно. обстановка. А представете си нещо друго, ако този дрон беше ударил в реактор на АЕЦ Козлодуй. Дори не искам да правим такива прогнози. Господин Топалов, това е интересно. Служил сте на С-300. Имате добър поглед. Може ли да обясните техническата част? Какво трябва да направим и какво можем в момента с действащите съоръжения да предприемем? Имаме ли... Заговори се С-300. Очакваме от тях някаква реакция, но в общини, доколкото разбирам, нищо не могат да направят също такива дронове. Да. Първото нещо, което трябва да се направи, е да се създаде невронна система. Система, в която да имаме главно управление, контролен център, който да е фокусиран върху откриването на новите заплахи. Това са автономни системи, летящи, земни, наземни, всякакъв вид дронове. А тези, извинявайте, че само ще ви допълня, тези така наречени 3D радари, които очакваме с голямо нетърпение и добавям и това, което господин Велков спомена. Обучените екипи, обучените професионалисти. 3D радарите са много добро оборудване, но то отново е фокусирано върху самолети и по-големи цели. Откриването на дрон за всеки радар е голямо предизвикателство. Трябва да се закупят радари специфични, специално за откриване на дронове. Това не са стандартните радари, които сме свикнали да използваме за авиация и за военни цели. Те са профилирани само главно за дронове, така да го кажем. Аз си спомням, март месец бяхте наш гост и тогава говорихме относно пробивите на дронове в района на летище София и вие тогава допуснахте, че може да става въпроси за провокация и тест на системата. Сега седи същия сценарий на масата. Това е много странно. Украински дрон идва от руска страна, той е примамка, има взрив в него. Много е комплицирана ситуацията. И двете страни на войната в момента водят точно такъв тип битка. Колко е вероятно този дрон да се загуби? Както стана ясно, може системите да са му изпуснали, да са променили нещо технически. Някакси да се изгуби и да падне в нивата до... Загубени дронове няма. Няма загубени. Има дронове, които са атакувани и те са поели нови цели. И в крайна сметка този, който ги е атакувал и много вероятно този, който го управлява, знае къде отива неговия дрон. Той не е без управление. Че той не върви на сляпо, трябва добре да го знаем. Когато господин Топалов казва, че трябва да се създаде невронна система, ако ми разрешите един аналог, тя първо трябва да се създаде в невроните на мозъците на тези, от които зависи това противодействие. Тоест, трябва да формира някаква воля в тях, защото, ето той ви казва, колегата, че тези радари, с които ние разполагаме, не са ефективни. Защото радара не сваля дрон, господин Грозев. Радара може да го прихване, може да го открие. И като го прихванем... Да, само че след това трябва да има средство, което да... Нямаме ли такова? Нямаме сега към момента. Дори можем да кажем, че опита от този конфликт между Русия и Украйна вече 5 години, който продължава, и в опита в залива показва, че с много по-обикновени средства може да се действа ефективно срещу нисколетящи цели. Така че не случайно казвам за невроните на мозъците от тези, от които зависи. Ето, ние сега говорим за модернизация на българската армия и прочутите машини Страйкър, които са безнадежно устаряли, разбира се. Те каква противодронна защита имат? Първо трябва за това да се мисли.
Това не е оная война, която започна 2022 година. Това е нов тип война. Това е хибридна война. И тук се използват и съвсем различни средства. Заплахите са други. Примерно танковете вече отдавна не са ударна сила на сухопътните войски. Виждаме, че това е почти като войните от бъдещето. Така че трябва да сме наясно и когато някой твърди, че има риск, но няма заплаха, трябва добре да съзнава и да познава понятието риск, заплаха и опасност. И да знае, че те са брат и две сестри. И се проявяват, както при нас се прояви. Така че трябва да бъдем наясно и да казваме на зрителите нещата едно към едно. Да, това се опитваме да направим. Господин Топалов, технически къде се намираме спрямо останалите страни в Европейския съюз, в Европа като цяло, тези, които са част от Алианса, ние технически къде сме? И можем ли да разчитаме на, беше споменал военния министр, чадър на Алианса? Има ли такъв чадър? Много сме изостанали. Буквално сме НАТО несъвместими. Ако утре НАТО ни даде най-модерната си техника, няма да имаме хора, които да управляват. Същото се случи и в Украйна. Те бяха свикнали с старата руска техника. В момента, в който им се предостави ново оборудване, те не можеха да работят с него. Трябва да стартира веднага. Обучения, които да обучаваме нашите военни на ново оборудване, нови тактики. Което го няма нов обаче, процес. нали така? Нямаме нищо към този момент. Какво ще ги обучават? Това е големия въпрос. Тази година придобиха 250 FPV дрона, с които да се учат и да се обучават. Това е морално устаряло оборудване. Оборудване, което до 6 месеца няма да се ползва изобщо във войната. Новите дронове са с реактивни двигатели. Това е дрон, който вече е доста устарял и се използва само за примамки. Новите дронове летат с 350 до 600 км в час. Тенденцията е до края на годината да увеличат още скоростта. Те започват да стават буквално невидими, изцяло автономни, с инерциални системи. Това означава, че един дрон, дори да го видим, ние много трудно ще му въздействаме. И тук е най-важното. Има програми, има идейни концепции, но трябва да спрем да чакаме административния процес да ни спъва. Трябва да променим догмата за закупуване, целият устав и да работим бързо и за резултати. Господин Велков, какво можем да направим на терена на международната сигурност? Северноатлантическия съвет има няколко възможности. Едната е сработване на член 4, който е по-сериозни консултации. За момента мисля, че ние само ще представим информация на Северноатлантическия съвет. А какво трябва да направим? Да. Не коментирам, може би вие ще коментирате сработването на член 5. Благодаря за въпроса. Аз мислех, че ще го зададете и за това благодаря. И за член 4, и за член 5. Сега на този съвет, който предстои... Обяснете ги направо на зрителите. Ще обясня. На този съвет, който предстои, ние можем само да предоставим информация за това какво е станало и какви са параметрите на... Да кажем, че тя вече има в медиите. Да, ето, да, почти има. Но по отношение на член 5 и честото използване на идеята за прилагане на член 5, това се превърна в мантра, трябва да кажем, че член 5 е на повече от 70 години, първо. Второ, той се отнася за едно друго време, за времето на студената война, прилагане един единствен път при атаката на кулите близнаци, преди 25 години, и той не може да бъде мантра. Защото ние чухме и министъра, чуваме и политиците. Член 5, член 5, член 5. Даде и чадъра на НАТО. Само, че, както виждаме в залива, страните от Персийския залив, от този чадър остана до някъде само дръжката. Тъй като пак става въпрос за нови предизвикателства, за нови способи. Ние тук изучаваме, извинявам се, господин Топалов, учим се на дронове, които са с двигател с вътрешно горене, а в същото време си пробиват път дроновете с реактивен двигател. И когато говорим за член 5, нека да знаят зрителите. Член 5 не предполага, изобщо не предполага, ако една страна бъде нападната,
че другите веднага са длъжни да обявят война на онази, която напада. Разбира се, членка на НАТО. Първо, член 5 пише така, че това е само на територията на Европа и Северна Америка. И второ, практиката до сега показва, че това не е прилагано. И няма как да се приложи в общия случай, включително и след консултации. Аз питам, ето пред вас, ако ми разрешите, питам и министъра на отбраната. Ако Израел, хипотетично разбира се, нанесе удар по обекти в Турция, страна членка на НАТО, Република България и Съединените американски щати ще обявят ли война на Израел? Ето, задавам един въпрос. Притеснителна хипотеза. Финално към господин Топалов. Господин Топалов, чисто технически, има ли нещо, което в момента трябва спешно, бързо да можем да направим? И може ли да поискаме някаква техника да ни бъде така предоставена, за да подсигурим? Ние сме източен фланг. Не познавам какви са спогодбите и какви са практиките в НАТО. Разбира се, ние сме партньорска държава и трябва да можем да поискаме да ни защитават, както каза министъра. Те поискаха първоначално от Турция да ни защити от долния фланг, Румъния и НАТО да ни защитат, както в сегашната ситуация и Гърция. Но виждаме, че обаче дрона мина. Всеки пази неговото си въздушно пространство. И това е нормално. Това е психология. Най-важното, което трябва да направим е с едно изречение. Има вече добри примери. Да използваме добрите примери на държавите, които са успешни, които работят. Израел добре се защитава, Украйна добре се защитава. Да ги извикаме на разговори, да говорим с тях и да интегрираме една C2 система, контролен център, който в него да се интегрират всички останали цивилни и военни системи, за да не се дублираме в закупуването. Това е най-важното. Добре, господа, благодаря ви за този изключително прецизен анализ на ситуацията. Надяваме се, че така няма да има нужда да говорим за повече дронове, които са нахули в нашето пространство и всичко ще стане. Изобщо не е изключено това. Да, за жалост не можем да знаем. Благодаря ви за този разговор.